Здрасти хора, днеска ще правя нов клип на Roblox с моя приятел Коки. И да, ето го. Влизам от него. И те, ще играем на този парк, де да знам, чула съм, че е много интересна. За първи път играя Roblox на телефон. Не знам как се играе, сам на компютър знам как се играе. Да, ето го, дойде. Да, беше отвън прекотката му, ето го, пристигна. Аз няма да правя клип, само да игра. Да, ай. Ай, влизам. О, къде е парка? Аз откъде да знам? Как се играе? Ти сериозно ли? Как са... Какво? Много са гадни контроли. Дай преди си играла, бе. Но то беше преди колко години, бе. На телефон си играла, не преди много. Беше още... Дех ти жълтия ключ. Не ма затваряй. Парка и сега ще ми скочи. Вау. Вау, бе, човек. Аз стоям горе. Отивай горе. Там виж какво намери. Какво намери? Вземи го. Виж за какво? Знам за къде е лав. Ето и. То е щупено. Значи вече са го използвали сигурно. Тя да го, как да го сложи? Не, лава. Ела отвънка на двора. Тая Не, Пайка! Пайка! Затворих вратата зад мен. Пайка. къде си? Не знам. Пайка. Умирам. Много е гадно. Какво тъс... То се много гадно, можеш да го използва по-рано. Наистина. Ще гледам тебе. Защото си по-голям про на телефон от мене. Ето. Ще гледам се. Сега къде да ходя? Да разнам. Чакам, бе. Нали? Ето аз ще гледам парка за тебе. Да. Ето. Той е забавка ли? Но той е на двора. Ето влезе. Хора, дам приятелам да гледа парка. Къде? Ето той е на втория етаж. Отивам долу. Не, вземи ми ключа. Отиди горе. Отиди горе, където взех жълтия ключ. Трябва там да отидеш. Обаче сега той е там. За съжаление. Влезе ли? Не, качва се, да. Той пази от настъпалата. Сега къде си така? Да разнам. Излиза. Мини от другата страна. Трябва от тук да излезеш. От тук да влезеш. Той е в... излиза. Тръгни от другата страна, стига съм се крил, бе. Къд някой стръхнил сам се крил, чади, бе. Отивам нагоре. Може отстрани да не ми се. Няма го. Отивай, бързо. За 20 секунди, добре. Той е тук. Горе на втория етаж, айде, бе, много е лесно. Не знам къде е. Гледала съм как се играе. По-точно аз съм го играла, сам че... Аз го забравих къде е. Дай натам. Натам, бе. Натам. Дай бързо. Пайка ще се освободи. Пайка се освободи, майче. Да, освободи се. Давай, той вече се фана. Дай, да поставя. Тук не е ключа. Не, къде е ключа, бе? Затвори, бе. Виж го къде, той е на двора. Отива вътре. Хора, половин клепа ще е тос. Трябва да те гледам аз тебе, няма гледам парка. Парка е вътре някъде. Какво правиш тук? Бягай! Гледам втория етаж. На трети бе, тук се качи. Тук може да е тук. Къде е смутания ключ? Не знам. Къде е този ключ? Отиде на двора. Има едно място, където може да е там. Не, той човек не е парк. Парка е на втория етаж. Слиза по стъпалата. Той е на втория етаж. Тук има един гроб. На там. Има един гроб. Там. Не там. Там. Има един гроб. Не, няма ключа там. Къде е ключа, бе? Вари, виж. Не. Вари, виж тук. Не. Къде е?
А не, той жълтия клик ли? Къде? Не е там. До ръчката. Да? Не е жълтия. Жълтия, бе. Не, бе. Много стъп Не просто. тук жълтия, бе. Не виждаш ли? На мен изглежда затворено. Къде е лилавия ключ тогава? Не знам. Жълтия записява какво да го използвам. Пака е в кухнята, вече е на двора. Излизай бързо. Не, вече. А, не, то е отворено, бе. Кога е? Не знам. Пака пази. Не мръдва ли там? Не. Слага капани от всякъде. Излизай, бягай. Как е? Айде, давай. Не го знам къде е. Отвънка ето го. Тук ще излезеш, айде. Имаш шанс. Излизайте. Не от там, бе. И сега ще... Той е там вече. Къде си ти? Ето го, той излиза. Давай, излизай. И сега как? Дали ще имам време? Да, ще имаш. Да мога. Да, ето. Еми, печелихме най-накрая. Извинявайте, дами и господа. Дами и господа са. Да, не мога да кажа. Защото съм много смотана. Аз го накрая. казвам. Това е моето. Не твоето, аз съм... Моята фраза. Не. Моето. Айди, колко време ще чакам? Години. Рика мили да кукили. Айде. Не, най-накрая. Кой ти улича? Еми, чакаме. 200 години. Аз съм стълна. Най-накрая. Да, сега. Почна. После да играем. Айде, кой на пак? игра, която и сега ти говорих. Не знам. Айде, найдете ме сега. Не знам, играем много малко играхме. Да играем повече. Да, но Ако искам. Що не е мене? Не е тос. Ей. Е, тос какво прави? Направо умира, бе. Еми, знам, бе. Еми, знам и аз, бе. Скип. Аз искам да дам. Халбо. Пали го. Чакаме още двама. Още един. Така. Значи, той ми говори. Добре, говорим. Ейде, бе, на пас смисъл говорим. Не ми пука какво ми говориш. Иска да му дадеш дявно. Няма да му дам. Пайка, нека да го уби. Апе. Той сега ще умре. Да, знам. Аз на компютъра повече от 1000 пъти съм я играла, сигурно. Аз много пъти съм я играл. Писам. Ало, хайде по-бързо, бе. Не, най-накрая. Да, знам. Ма Сега не, като да всеки търси жълтия ключ. Търси. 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 Не му мина през вратата, толкова съм смотана, бе. Сте съм подиграла. Какво са подиграл? Че не мога да се Здрасти, играя. Ника. О, не пайка. О, да, палата. Ха-ха, Качвам се горе. Пайка, тук мале. Аз не го знам къде слезам. От тук го гледам, ето го, бе. Охо. Ей, сега скочи ли? Ох, не мога да. Умирам! Умирай. Оцеляваме. Имаш шанс. Сбяга ли го? Да, Како е? не знам. Пак ли умрява? Не съм аз. Охо, ти имам много кръсти, бе. Не, кой искаш? Да не умирам, ето искаш. Ето искам да. Нямаш ли ключ нещо, бе? Нямам. Ти имаш ли? Не. Мама, ето и. Аз трябва да отида при котката. Да я нахраня. Отивай. Избяга. Умрях. Си котката!
Аз умрях. Пътето му с него. Еми хора, мисля, че това ще е от епизода, защото става твърде дълъг. И да, той беше първият епизод на Roblox, как играе. Хайде бе,